Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където сме поканили и Бай Монстъра, за да направим една трол и забавна игра. Разбира се, преди всичко ще се постараем да спечелим, а дали ще се получи, предстои да видим. Ако искате още на Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. И разбира се, ако си търсите отстъпки в OZOMG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. Още няколко неща. Днес в 16.00 съм на жива Facebook страницата ми, където ще започнем с Fortnite, с Баткови Корка, защото за хората, които гледат, знаят, гониме дивизия Champion League, която е най-високата лига в Fortnite. Така че остават ни още 2000 точки, но в момента са наистина много трудни. След което най-вероятно ще направим нещо в GTA 5 онлайн и после минаваме към ролплея. Разбира се, линк към Facebook страницата ми най-горе в описанието, а сега да започваме. Айде скочим тука, за да има екшен, иначе... Тука има и спайдърки! Тука скачаме. Много рано скочи някой. Спокойно, успокой се. Виждате, че аз не стигна. Еми, Ангеле, ти скочи... Ти скочи на друга края на картата. Бази към себе, аз съм баш при монстъра, бе. Бега монстъра, не, то чест не го пипай. А, не, пипай! Сега ще му събера всичко отдолу. Добре, сериозно, ни тука няма хора. Как така? Що си такива жени? Тия па ще се сбият за... Браво, Ангеле, харесваш ме. Ангеле, бе, надявам се някой да почне да стреля да искаш помощ. Хехе, добре, бе. О, аз направих лефта, честно ти казвам, брат. В смисъл, това... Накачка съм да лефта, по принцип. Стига, бе! Ай, изгърмяваме светкавица! Тук при мен има някакви хора, дето се пуцат. Къде, маркири! Не мога да маркирам, нямам бутон. Добре, де! Бре, как мога да нямаш ми добро с бутон, бе, брат? Чупене! То всичко може чупено. Тримър си, брат, и пак тук нямаш пари. Това монстър е, при тебе ли маркирах? Къде има хора, бе? Това са NPC-та, бе, маняк. Пред нас! А, пред нас! Къде отиде? На малко е. Да, ако мога да го видя, ще е хубаво. Някакъв в краста, а не от другия край. От другата страна ни стрелят. Топич. Си мисли, че ще избяга ли, бе? Шибаната мета с... Няма да играя. Няма да играя. Монстъра не стреля по никой! Аз се килвах, ти бях оставил на буквално един да изстрела. Опа си, бягай сега, защото ти си в небето. Тук е при мене, бе, пичове. Отивам при Ангел да го убивам с пистолета. Е тука. Коч. Бягам, бе. Мане, вътре още двама са. О, един е нокът. Бе, зад нас, бе! Хай, монстъра! Бабе, стиле, бе! И сега, какво ще правя тука? Те самите дори не може да дадат. Вчера всеки хвани, какво правя рола. Право на човек, който ги уби? Ясно. Къде ти, бе, Ангел? Пристава, бе, ей! Къде си? Горе! Ето е тази светещата граната. Нямам патрони, нямам никакви патрони. Направо го удя. Тази светеща сграда. Не, бе, тетещата граната казвам. О-о-о! Без искам да стрях NPC. Зад нас има някакви. При мен! А, бутна го. Той ми го дай. Още един! А, не, това взех, бе! Минус... О-о-о-о! На един хит беше то. NPC-то, бе, стрелях съм на тъй! Монстъра, как те стреля NPC-то? На 8 съм помощ. Нямам патрони никакви. Ангеле, ти ли ми взе легендари оръжието? Не, оставих от това, бе. Това се е, заповядай. А, мерси. Еми, даваш. Кво ми се бута в краката, бе, ей?
Тука ми се молят. Къде си че не са да стреляли, бе, монстре? Убих го. Ехе, си убил човек ли, бе? Дали, бе? Два или седем, а седем асиста два кило. Е, седем, седем! Да, седем! Е, седем асиста два кило. Гухли си. Пинах някакво сокче портокало. Хора! Със спайдър кина там! Коминг! Отивам да ги гона. То директно му влизам, брат, на ръжби! Не стана работата. Аз ще му вляда, Василио, за тебе, не се присъняй. Де имат човек тук, бе. Изгуби го това. Къде те отиде, бе? Зад нас! При мен са! Идвам. Е, там има един, е там. Тука! Няма материали! Оу, минус той е! Минус той е то! Аз няма материали, помощ. Аз и кемпа, братан. Спайдър е нок! Аз само ги бил отдалеч, разбираш. Идва точка, хора, идва точка. Аз няма материали. А, Мишка? Ето, имаш за тебе вече убит човек. Трябва да имаш материали вече. И ние нямаме и цел също, бе. Еми, аз убих един точно... Е, аз нямам нещо. Не, стой, кълцо, не ми ги взимай тия, молец! Взимам картата на монстъра. Аз взех, бе. Ма не взех много, ама... То къде избяга? Осе бяга и зона. Да, бе, знам. Ето ги, ето го си стоя. О, пред мене! Идвам, коцио! Как имам 3 кила, бе, маняк? Те са прянгани. Ай, гледай, един изрук. Найс. Само то ли беше? Да. Бай, няма ми патрони, човек. Някой с патрони за помпа да не има. Аз имам. Не си, бе? От, ето ти още. Ага, не мери. Къде, бе? Ангел си, точно къде, бе. Падна? Лека! Прави това турнадо, в принцип. Ааа, бие демич и... А, е, това ми трябва. А, той има хубав човек, бе. Оооо, тук сме важни в турнадо. Така, то не ме и пипна. Ох, това оръжие обаче е много гадно, ама... Отивам на сграда, която е до ребол 2. Стреляме пред нас, Коци, давай да ги биме тия. А, отивам да реболтвам монстра, стой. Добре, аз имам да убия там. Коци, тука! О, пред мене! Аз ще имам да помогна на Ангел. Ох, идвам. Зарязвам ги тия тук. Стреляй го, бързо, стреляй го! Бай, на 5 съм, брат. Няма да оцелеш. И тебе ще те дигнем. Идвам, Коцио! Маркирай! Е, къде съм аз просто, е клуб с маркирам? Виждам го. Нокнах го. Къде спеш, бе? Дигай монстъра! Така. То с колко е, бе? С 70? Я ми го дай. Чувам някакъв хора. Идвам, да! Ааа! Ангеле, видя ли го това? Не, аз бе. Мале! То директно каква кашчица му дарох. А, е, тук има много лут между другото. Елате си го вземете. Е, тук има много лут. Двама умрели са. Кот се лара, търсим народец. Чао, лепърт от наш спомбой. Чакай, далеч съм. А, някой бил 2 мега скайбейс! Щупих го. А, това е човек, бе! Те има стрелят от страмил, чист! What the fuck? Васето има зад нас хора, бе. Лакни, бе, маняк. Аз съм точно при тях, човек. Аз съм сляп. Диме, нокнат. Гри, може ти го убих то. Чай, те не ме виждат, брат. Монстре! Видях един друг, къде се крива в един елхема, не мога го... Ела долу! Коце, вдигни го! Опа, чакай, бе, искам иска да го вкарам при мен. Арде! Убих още двама, брат. Зад камъка е.
О, тук е много хора, брат. Пазете ме, мен. Има още един по-надясно в елхите си. Леле. Нокнах двама, бой! Оче, помощ! Нокнах един. Пазете, ба! Пазим, как е. Спасибо, Василе! Е, там горе. На постройката в дясно горе има хора. Спасибо, монстре! Той умря. Не знам, Ангеле, как се строеш, аз съм си... Чай, че тук много тежко фъкъпнах, това ми свали цялата хил, защото съм сляп на куче. Беше такова, бе. Едва към нас, едва към нас, едва към нас, едва. Спасибо, монстре! На един инструмент. Майко, това оръжие ще хитне ли? 10 кила. Котио, колко имаш, бе? 15, няма много. Ууу, синьо оръжице ще го взема. Не, не. Айде, де, Ангеле. Добре, айде. Кой ми вземи минитата? Не съм ги взема. 10 човека още. Тая игра правим ли 30 кила? Да. Може. Е, не, че 4 от 4 човека. Двама човека тук пред мене, точно пред мене летят. Стой. Къде? Не мога да го пигна. Тук при мен съм. Ти сам на майната. Не съм на майната си. Ето в тази къща пред мен си. На къде гледам. Тогава стои към тях, е, сам ли? Аз стоям, брато. Давай, скачите им. Направо ти боли, брат. Направо ти боли. Аре, падна. Остин, Васе. Къде бе? Горе. Той падаме някакво. Леле. Насран! Той паднал в отгрен. Къде е това, бе? Вътре са. Как ти го убив, бе, коце? Аз го смазах. Ето го, вътре. Мале! Не, куста! Ай, мусър, ти стреляш нищо, бе, пич. Не, бе, се пей от чест при мене. Леле, умирам от зона. Вътре се крие. Окова, Ангеле. Има ли още някой? Това е последния, бе. Дай пикекс. Айде! Е, не знаех, че е последния. Е, бати, развали всичко. Брата, мън го боцкай в газа, бе. Ко да направя? Айде, едно хоро да изиграем. Аз съм с 13 кила и 9 асиста. Аз няма. Мисля, че нещата станаха идеални, като изключим това мое умиране. Малко съм сляп понякога. И разбира се, винаги може и още. Жалко, че на ход дропа уш, който беше, нямаше хора, можеше да свършим с около 300 убийства. Ако искате още Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, като не към 10 000 лайк, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и към банката, за да ме сиде всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!